Известните отблизо продължава с едно светско събитие, което е насочено не само към красотата, но най-вече към здравето. За да подкрепят кампанията за профилактика на детското зрение, която ще се проведе от 1 до 31 октомври, деца на известни личности и популярните им майки показаха най-актуалните модели диоптрични и слънчеви очила на специално организирано за това ревю. В инициативата, заедно със своите деца, участваха Ирена Онтева, Деси Банова, Стела Стойкова, Румяна Маринова, Елена Ангелова, Петя Велкова и, разбира се, екипът на Денят отблизо. Припомняме ви, че задължителните профилактични прегледи при офталмолог трябва да се случват веднъж годишно, а първият точен преглед за всяко дете трябва да бъде направен преди детето да навърши една година и по-конкретно, когато бебето навърши 6 месеца. Ако всичко е наред, детето трябва да бъде прегледано от офталмолог отново в периода между 3 и 5 годинки. И тъй като при хлапетата винаги съществува стремежът да копират и подражават на мама и тати, при диоптричните рамки и слънчевите очила за деца се наблюдават същите модни и технологични тенденции, както при колекциите за възрастни – подобни форми, колористика и материали.